помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Ела, Дуче, кажи писти впечатление от среща с премия. Показва добро желание. Че нещата се променят от тук нататък. Какво ви обеща? Пожеланието стане и действие, всичко ще се получи както трябва. Не сме искали нищо. Искаме просто справедливост. Никакви преференции не сме искали, абсолютно нищо не сме искали. Ти нещо много научи ли от тази среща? Не коментирам. Продължавате ли с протест? Значи... Както са обявени за... ЦСК шампион ли? Да. Публиката на ЦСК е била всякъде със своя отбор, нали? Да. Подкрепала го е. Нашия отбор навсякъде е играл пред домакинска публика. Били сме повече от местните. Значи сме се правили и на терена, и на трибуните. Заслужава ли публиката на ЦСКА да гледа своя отбор в шампионска лига? Заслужава го, нали? Еми, ще го гледа ли? По всичко личи, няма да го гледа. Естествено, ще протестираме, след като ни отнето това, което заслужаваме. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.